Новия месец видоха и новите игри от PlayStation Plus, които могат да се вземат от 7 ноември до 5 декември. Първата игра за този месец е Mafia 2 The Definitive Edition. Mafia 2 е продължението на Action Adventure играта Mafia. Действието на играта се развива през 40-те и 50-те години на миналия век в измисления град Empire Bay, базиран на Нью Йорк. Историята започва с героя Вито, който се завръща от дома от Втората световна война. Той се присъединява към американската армия, за да избегне затвора за неуспешни обира. Вито се събира отново с стария си приятел Джо Барбаро и двамата бързо се впускат в престъпния живот. Тяхното престъпно издигане започва с Майк Бруски, автомонтьор, който се нуждае от определен тип кола. За да я нареже на части, ще плати $400 за такава, която полицията не следи. Съвсем скоро Вито, Джо и Хенри Томазино се оказват в битка с за и против три престъпни фракции – семействата Фалконе, Винчи и Клементе. Втората игра е Dragon Ball The Breakers. Играта е онлайн мултиплеер асиметрична екшен игра, в която играчите поемат ролята на Райдър, който преследва останалите играчи и става по-силен, и Survivors, които трябва да маневрират из околната среда и да използват предмети и бонуси, за да избегнат трейдера и да избягат с помощта на Super Time Machine. Извън геймплея има малък хъб с няколко магазина. Тук играчите могат да посетят магазин за костюми, за да персонализират външния вид на своя аватар. В района има и NPC-та, с които играчът може да говори. Третата игра е Aliens Fireteam Elite. Играта е разположена в емблематичната вселена на Alien. Тя е кооперативен шутър за трима за оцеляване от трето лице, който пуска вашия огневи екип от закалени морски пехотинци в отчаяна битка за овладяване на заплахата от Xenomorph. Ако нямате двама съотборници, винаги можете да играете с AI. Има повече от 20 вида врагове и 5 уникални класове – Gunner, Demolisher, Technican, Dog и Recon. Всеки със своите специални способности и предимства. Арсеналът е обширен с повече от 30 оръжия и над 70 модификации. Това беше всичко от този клип. Благодаря ви за гледането и до скоро.